Пренасяме се в мачът на двойки на терена главни действащи лица Димана Кръстевич и Цветана Пиронкова. Срещу тях Елена Бълтача и Клеер Кърън. Това е четвъртата ракета в съставът на Колин Бичър, който е капитан на отборът на Великобритания. За Клеер Кърън могат да се кажат много малко неща, освен че е опитна състезателка на 26-та години, но няма никакви успехи, няма и точки за световната ранглиста, но доколкото разбрахме, тя се съсредоточила своите усилия именно в играта на двойки. Много лесно си спечелих състезателките от Великобритания първият сет без никакви проблеми 1-6. След това обаче успяха да обърнат нещата нашите момичета. Най-вече успяха да пробият играта на Клеер Кърън, която очаквахме да не покаже кой знае какво в този двубой, но ни опроверга много жестоко. Тя бе по-добрата от Елена Бълтачия, която, пак ще кажа, 205-та е в световната ранглиста. Клеер Кърън дори я няма, но показа невероятна игра на двойки. Въпреки това, във вторият сет, точно нейната игра бе пробита и видяхте преди малко горе в ляво 5-2 са геймовете в този втори сет. Просто прегазиха нашите момичета съперничките си, както пък бяха и те прегазени в първият сет. Така се стигна до 1-6-6-2. Трагедията на нашия отбор е, че няма стикована двойка, много специфична е тази игра, не като в сингълите. Тук трябва състезателките доста време да са играли заедно, да се усещат. Имаше няколко случая, в които нашите момичета си пречеха дори малко на корта, посегаха за една и съща топка и това им пречеше да я отиграят. Виждаме краят на този гейм, който ще завърши с победа за Кръстевич и Пиронкова, в случая 30-30. От доста време обаче нямаме такъв състезател. Очакваше се в нашия отбор да бъде и Сесил Каратанчева. Разбира се, това се очакваше преди тя да бъде увлечена в употреба на допинг и да бъде наказана за 2 години. С Сесил в състава, с Цветана Пиронкова като втора ракета, мисля, че едва ли щяхме да имаме някакви проблеми. Ще припомня, че миналата година българският отбор се представи много достойно. Тази фаза на първенството за Fed Cup бе в Турция. Нашите стигнаха до финала, с което се осигуриха място и на плейофите. Загубихме, за съжаление, в Япония, но въпреки това Маги Малеева, Сесил Каратанчева, Цветана Пиронкова играха много добре. Мария Пенкова също бе тогава в отбора. Мария Пенкова вчера бе в нашата двойка, но загубиха заедно с Цветана Пиронкова. И вчера това бе важният матч. За жалост, Кира Нади и Вирак Немец спечелиха срещу Пиронкова и Пенкова с 6-3-6-1. И вече наблюдаваме третият решителен сет. Вчера не можаха нашите момичета да стигнат до трети сет. Днес стигнаха, но за жалост отново не успяха да им стигнат силите. Тази състезателка в ляво, която виждате, по-малко известната Клеер Кърън, отново подобри играта си. Нашите момичета вече нямаше какво да противопоставят. Цвети Пиронкова игра на много високо ниво. Във вторият сет и нейната партньорка Димана Кръстевич показа чудесен тенис, невероятни отигравания имаше, затова и победихме. Но тук вече като че ли на нашите батериите бяха свършили. Ето една добра идея на нашата Кръстевич, която обаче не можа да получи реализация. Реферът на стола Климе Буловски показва, че тази топка е била в аут. И така, логично, отива към края този сет и този матч и България загуби. За жалост, загубихме втора поредна среща и трябва утре да победим задължително, за да не трябва да треперим за мястото си. Ето е радостта за Великобритания, която успя да победи с 2-1 срещи срещу България.
по-добра двойка от нас, но това казах и на Цеци, да се бориме и да правим каквото можем и че можем да ги обърнем, нали? И просто с борба можехме да ги биеме, но те бяха по-добри и това показа накрая резултат, за съжаление. Първия сет загубихте с 6-1, във втория бяхте неузнаваеми, бихте ги с 6-1. Какво се случи тогава? Променихме тактиката малко и станахме по-концентрирани, по-надъхани и ги оплашихме малко повече, както трябваше от първия сет да го направим. Но в третия това не достигна. Те свикнаха с нашата тактика и вече нямахме трета за промяна, за съжаление. Добре, Мария, твой коментар, ти днес наблюдава срещата отстрани. Моят коментар е, че Димана и Цец играха много добре, даваха всичко от себе си. Единственото, че не се играят за пръв път двете заедно, не са свикнали една с друга. В двойките добре да имат някакъв опит, но мисля, че се получи един добър матч и момичета даваха каквото можах. Малко плахо почнахме. После втория сет действително играхме много по-уверено и наистина сменихме тактиката, което ни помогна, но третия сет те пък станаха доста по-уверени и може би малко късмет ни трябваше, можехме и да ги бием. Аз си мисля, че утре ще победим, окаяна имам добро чувство и се надявам да стане така. Какво знаем за отбора на Украйна? Ами знаем, че те играят без първите две най-добри състезателки. И за това си мисля, че няма да имаме проблем да ги победим. Те играят, мисля, че първата им ракета е 200 и някоя, а втората, която играе, е 700. И си мисля, че в двата сингъла трябва да ги победим. Да не се стигат от двойки.